Всяко дете заслужава уважение. Всяко дете се нуждае от обич. Всяко дете заслужава да бъде щастливо. Всяко дете заслужава дом и закрила. Всяко дете прави грешки. Всяко дете трябва да бъде такова, каквото е. Всяко дете може да мечтае. Всяко дете може да има тайни. Всяко дете има право на протест. Всяко дете има нужда от образование. Всяко дете трябва да има избор. Всяко дете заслужава да бъде приемано сериозно. Всяко дете трябва да бъде здраво. Всяко дете трябва да живее в настоящето. Всяко дете има право на бъдеще. Ние нямаме право на безразличие. Купувайте млечните продукти със знака на Червения кръст. Така вие помагате на сираци, безнадзорни и болни деца.